Протестната вълна в България се радва на нова мода в революционния стайлинг. В опит да се прикрие от народното недоволство, Волен Сидеров неволно създаде нова тенденция в протестирането и се превърна в модна икона на масите. Виждаме безстрашен партиен лидер под опеката на градинска мебел. Нестандартното ревю превърна бялата пластмасова маса в протестен моден аксесуар на лято 2013. Просто броях времето, кога протестиращите ще започнат да използват маси. Момчета, един въпрос. Колко струва тази маса? Не знаем, ГЕРБ ни я плати, идваме от Монтана с рейс. Рейса почти имаше климатик през половината време и искаме да върнете Кеча и Чолаков да пусне малко сянка. Защото виждате какво си правим сянка с масата. Виждате какво е. Виждаме ви и се радваме, че сте в крак с модата. А както виждате, скъпи приятели, масата може да ви предпази от слънце, дъжд, зли очи, лоши намерения, пък и винаги има къде да поканиш приятели на почашка. С масичка под ръка дори няма нужда да следим прогнозите на синоптиците. Върнете Кеча! Има ли нещо, което... Кой ги плати на вас? Има ли... Хари Потър не ме страхуй! Хари Потър не ме страхуй! Хари Потър не ме страхуй! Направи ни фокус! Направи ни фокус! Това мирни протестиращи ли са мирни ли са, нали? Според нас са изключително опасни, тежко въоръжение, обаче с чувство за хумор. Виктор Крум, чуй ме! Чувам. Сега, има ли нещо, което може да ви развали настроение? Няма какво да ни победи в момента. С това ги побеждаваме. С добро настроение, с малко потно чело и с кокошка на гърдите. Наистина, срещу такива политици най-силното оръжие си остават иронията и сарказмът. Много мирни, интелигентни, мирни. Моля! И ние благодарим на Волен Сидеров, че с непремерения си псевдонационализъм прави политическата ситуация още по-смешна.